Здравейте, настоящи и бъдещи фенове на Колелото на времето. Ние от Нишки в шарката отново сме тук след около 2 годишен период, в който леко изоставихме канала поради разбираеми причини. Този сезон започваме с нови гости и ще направим ревюта на епизодите, които излизат от втори сезон на сериал Колелото на времето от Амазон. И нека да ви представя новата ни гостенка. Тя е доста дългогодишна фенка на книгите и ще остане да си разкаже малко повече за себе си. Здравей! Здравейте, казвам се Ивана. Аз почнах да чета книгите 2006 някъде. Тогава бяха излезли до 11-та книга. Та ги прочетох всичките до 11-та и след това, с годините, като излизаха 12-та, 13-та и 14-та, не съм правила препрочитане. Правих след това всичките наведнъж и беше много яко. Наскоро също правих прочит 2021 и ми отне няколко месеца на аудиокниги, беше също много яко. Историята си ми е така много на сърце. Общо взето от тинейджърските години съм пораснала с тази история и много си я обичам. Имам и... Чакай. Това е истински фен. И пак от 2006 някъде съм член на едно онлайн комюнити на фенове на колелото. И това е май. Кажи малко за комюнитито, то е доста така сериозно. Не знаех дали може да се прави реклама. Естествено. Давай. Значи комюнитито се казва tarvalon.net, ако някой не го знае. Чакай така, член съм на сивата аджа. То е създадено 2001 година, т.е. вече е 20 години и повече, нали? И сега с започването на сериала имаше доста нови членове, хора, които не са чели книгите, но са гледали първи сезон и се джойнаха, за да обсъждат хем първи сезон, хем почват да четат книгите и ме е интересно да дискутират неща. Така че ако някой има интересно. На английски е всичко, обаче не знам вече това колко е окей. Аз съм чувала, че си ходила на някакви срещи на това комюнити. Вярно ли? Не знам доколко мога да казвам. Много е тайно, значи. Добре. Тайни срещи на култа. Не, шегувам се, но да, има ивенти всяка година си правят на самото комюнити. Има репрезентация на комюнитито на Jordan.com и да, това е. Има американско събиране и европейско събиране. И европейско и американско. Май пропускам едно така много важно нещо. Пръстен, че има ли? Да, имам пръстен. На лявата ръка съм свикнала да го нося. Не знам, вижда ли се добре? Да, това е от уния пръстени от едно време, нали? Да, този пръстен ми го направи една друга българка, която също беше част от tarvalon.net и ми го изпрати, така че ми е хем ми е сантиментално от гледна точка на това, че е за колелото на времето и от гледна точка на това, че тя го е правила, Къде е тази българка? Може ли да си поръчаме от нея, примерно, пръстен? Не знам, не мисля, че прави по принцип, просто знаеше как да се правят. Не знам. Много интересно. Не, защото в момента, доколкото знам, новите пръстени от сериала не са чак толкова така популярни като дизайн, може би. Така че хората, въпреки че преди няколко месеца имаше някакво официално представяне на... мисля, че фирмата, която едно време произвеждала пръстените и сега пак са ги пуснали. Пак в този стария дизайн и беше свързано ли пак с сериал. В смисъл някакво официален мърчандайз се водеше, обаче не съм сигурна къде, какво, как е. Трябва да проверим. Доста хора си поръчаха от новите пръстени от шоуто, И като дойдоха, казаха, че им харесват.
въпреки че са малко по-тиникия, нали, не изглежда... Това е сребро, нали, този е сребърен, не е златен, нали? Но техните не изглеждат даже и златни. Така не изглеждат много високо качество. Това им беше единственото оплакване, но си ги харесват, така че... Аз не знам на какви цени вървят тия пръстени, но... Добре, де. Който има желание, в смисъл, сега пускат някакви мерчандайзи. Оня ден гледах разни худита, разни тениски и такива неща. Има в Амазон, може да си вземеш, ако искаш. Да. Даже има някакви с... някакви такива надписи, които са нали, от книгата взети цитати. Добре, нека да продължим все пак с нашата основна тема. Light One ще се включи малко по-късничко. Той в момента не е наличен, така че ще има специално включване по-късно. Този сезон решихме да направим малко промени в канала и се надяваме, че се справим, понеже и двете с Ивана учим в момента в софтуни графичен дизайн и разни други такива интересни неща и ще се постараем да направим канал малко по-така фенси. Добре, втори сезон го чакахме цели 2 години и вече може да гледам първите 3 епизода. Как мина за теб този период, защото лично за мен след края на първи сезон аз бях много така разочарована, много направо имах, както казват, бърнаут. 3 години, почти всеки ден само нали, това са... Постоянно се проверяваш някаква нова информация, нали, аз правя разни дизайни там за разни ютубъри и така нататък, музика пиша и в един момент просто прегорях, не исках повече да се занимавам с това. И продължих да правя нали, дизайните за YouTube, за някакви хора, обаче като цяло интерес ми доста спадна. И мога да кажа, че през последните, може би, няколко седмици така леко се възроди. Нали, не е този ентусиазъм от преди, но все пак имаше нещо, предвид разни кадри, които пуснаха. Нали. Имаше само един трейлър вместо 2 този път, обаче пък за сметка на това имаше някои неща, които ги чаках с нетърпение. И да си призная честно, може би това, че вече нямах такива големи очаквания и може би факта, че просто исках да видя какво са направили, без да знам какво ме очаква, може би това е един плюс. Защото първи сезон го гледах с очакванията да има нещо така много общо с книгите, но се оказва, че може би адаптацията на един толкова голям роман няма как да се случи по този начин. Сега, ако говорим за нещо по-малко, вероятно, нали, доста по-лесно е да се следва оригиналния материал. Обаче нещо толкова голямо, наистина, както казват, взимат от тук и накрая направят нещо друго, което нали, запазва основната идея до някаква степен, не съвсем. Но има пък така, как да кажа, основната линия има, нали. Просто е как са развити според мен героите, защото за мен това в първи сезон беше най-големия проблем. Някакви огромни разлики имаше, особено при Мат, примерно, Перин. И може би това промени някакси светогледа. Аз реших, че този сезон ще го гледам. Ето, няма да правя някакви сравнения с книгите. Ако има нещо, което нали, е свързано с тях, то ще го видя нали, в някакъв момент. И честно казвам, това беше по-добрия подход. Нямах някакви големи очаквания, обаче всъщност сезона до момента поне доста ми харесва. Сега, естествено, си има кусури. Но бих казала, че тези първи 3 епизода са на доста по-високо ниво от тия, които гледахме в първи сезон. Светът е много по-голям, го усещаш, по-населен с различни видове хора. И екшънът е по-добър, ако мога така да го определя. Да, костюмите са по-добри. Не, имаш повече хора, повече различни персонажи, а новите попълнения там съм толкова много доволна. Просто аз не очаквах, признавам си. При теб, по-добре... Да. Как мина при теб този период и нали, какво очакваш и какво всъщност получи от първите 3 епизода? Първо, преди първи сезон искам да спомена, да. Че не бях толкова навътре в
планирането, нали, на самото шоу. Тоест нямах толкова досег до новини и до всякакви, нали, други неща. Най-много, когато излезнаха актьорите за главните 5, нали, тогава беше вау. Нали, трябваше да се коментира всичко. И тогава имах най-много досег, нали, до тези неща. След това, като излезна първия трейлър, мисля, че и нямах големи очаквания, много ми хареса трейлъра. Много ме въодушеви, нали, много яко изглежда, нали, много, много по-яко, отколкото си представях, че ще бъде. И да, и след това не ми харесаха епизодите. За жалост. Имам предвид, много неща ми харесаха, но и много неща не ми харесаха. Нали? Това вече е в миналото, няма да ги коментираме. Но след това и аз получих лек бърнаут след като излезнаха всички епизоди, защото пък в Тарвалон трябваше да пиша такива... правим уики на колелото на времето, нали? Тоест има си уики от доста години, но сега го апдейтваме с информация от сериала. И аз писах доста неща. Доста неща за много герои, за много места и за такова съмарита на епизодите, съмари на сезона, някакви такива неща, които и мен ме доведоха малко, нали, до бърнаут, но пък видях много повече неща от това, което не бях видяла, нали, когато ги гледах просто така епизодите, което помогна. Но да, след това не знам, не очаквах много от втори сезон. И както ти каза, нямаше и много неща, които да излизат, нали, нямаше много информация и един трейлър имаше, който не ми хареса. Не знам защо не ми хареса просто. Но да, просто първите 3 епизода ми наобратно, нали, т.е. трейлъра не ми хареса, епизодите ми харесаха, нали, така че се надявам така да продължи следващите епизоди. Да, това обикновено, като гледаш трейлъри, нали, по телевизията или някъде другаде на разни филми за кино, обикновено трейлъра е направен добре, пък много често филма не е добър. Така че в случай е по-добър вариант със сигурност. Добре, понеже тази година няма да правим разбор както предния път, по разни, нали, конкретни критерии, аз по-скоро мисля да минем по един друг начин да анализираме епизодите. Това е неща, които са ни направили впечатление, и положителни, и отрицателни. Аз си направих тук едно кратко списъче. Правила съм го веднага след като съм изгледала епизод. Смисъл, аз просто седнах сутринта в петък и... Кратко списъче и 2-3 страници. Не, толкова дълго. Да, но си нахвърлях нещата, които... Буквално в смисъл, аз не съм ги гледала втори път. Втори път само прехвърлях да търся кадри, защото трябваше да правя там едни други картинки, нали, за един друг канал. Но в крайна сметка исках да е първото впечатление, защото винаги забелязал съм, че на второ и трето гледане виждам повече неща и даже повече ми харесват много работи. Така че то е много важно на първо гледане, защото обикновено гледаш сериалите и гледаш поведнъж, нали. В смисъл, ние тук сега сме фенове. Но принципно, нали, гледаш поведнъж сериала, не го гледаш по 20 пъти. Така че за първи сезон така, от кое да почна? От отрицателните или от положителните? Чакай да видя. Аз искам да кажа предварително, че го гледах епизода тази сутрин и си нахвърлях неща. Добре, няма нищо. И те са по как излизат, нали, в епизода. Така че, както искаш. Моите не са подред, просто защото каквото съм запомнила. В смисъл аз... Момент само. Може би ако бях седнал да гледам втори и трети път, щях така да ги подредя, но тук буквално първото, което се сетих и почнах да пиша, нали. Добре, ако искаш... Добре. Давай и отрицателните. От отрицателните, добре. Така, да завършим после на добра. Да, добре. Значи
което има много голяма забележка е защо Моарейн отиде сама да се бие срещу мърдаралите. Това, нали, в първия епизод не съм се объркала, нали? Да. Така, значи това мисля, че беше края на епизода. Значи, това е нещо, което аз лично, нали, да не говорим, нали, за цялата там динамика между двамата, но това е нещо, което някакси не ми се върза с нейния персонаж. Не за друго, защото все пак Моарейн е някакъв човек, който знаем, че години наред търси дракона с Лан двамата, нали, тайна мисия, опасности, нали, така. И в един момент, в случая, нали, в сериала тя в момента няма достъп до силата и тя отива посред нощ, не казва на никого, забележи, нито на стражника, нито на другите Aes, които имат достъп до силата, и тя отива сам самичка там в тъмна нощ да се би с мърдрали. Значи, това трябва да си някакъв или много глупав, или напълно полудял. Аз лично, нали, така си го мисля. Другото свързано с тази битка е защо Лан не се справи добре в битката. Така, имам някакво предположение и то е, че той сега като е отрязан от връзката, съответно тия там бонуси, които получава от нея, в момента ги няма. Значи той, доколкото си спомням, тя заглуши връзката преди Ишамаел да отреже. Пак забравих. Епизодът е пълен със спойлери. Така че това винаги го забравям и винаги го казвам в някакъв момент. Пълен е със спойлери. Така че това е единственото ми, как да кажа, обяснение за това, което се случи. Защото той, нали, айде изскочи от някъде, уби там един мърдрал и след това стана някакво меле, където горкия много го насякаха. Аз чак жал ми стана за него. След всичко, което тя му изтипоса на главата преди това. Така, я да видим още нещо така. И май това е основната ми забележка за този първи епизод. Като гледам другите неща, са си общо взето, окей, имам въпроси, нали, но нещо така отрицателно няма. Но това е нещо, което много ме подразни. Просто извън характера на Моарейн, найде сега тия всичките сцени между тях, как тя го гони и така нататък. Това имам чувство, че са взели от някакви бъдещи книги, нали, те имаха някаква такава динамика, когато тя искаше да прехвърли връзката на Лана, нали, но в случая не мисля, че той заслужаваше подобно отношение и той беше доста емоционален, между другото, в сцените, които го показаха, аз чак се очудих. Нали. Ти какво ще кажеш, какво не ти хареса от епизода? Ами аз първо искам да питам, понеже аз не го разбрах по този начин, ти мислиш, че Моарейн е тръгнала нарочно да търси тия мърдрали или? Ами да, защото Бел Домони каза, че следват и тя, нали, му каза, че тя не е пращала никой да го последва. Даде му пари, каза да тръгне веднага, за да може да избяга и се усети, че, нали, идват някакви лоши създания, били мърдрали там или каквито и да е трулоци. И самия факт, че тя тръгна буквално без да каже на никого в през нощта, аз така го разбрах. Не знам ти как го разбра. Ами, първия път, като го гледах, нали, това, което аз си помислих, е, че тя, след като видя това, което взема от Бейл Домон, някаква поема, и цял ден я четеше нея, и си викам, тя тръгва на някъде, без да каже на никого, нали, тоест не да тръгне да се бие с мърдралите, а тръгва на някъде, нали, в някаква посока, за да намери нещо, свързано с тая поема. Така предположих аз. И, нали, с мъжа ми гледаме и викам, къде тръгваш през нощта? Като знаеш, че има мърдрали, нали, навънка. Да. Нали... Независимо дали отива на някаква друга мисия или отива се би с мърдралите. Мисъл, самото тръгва... Смисъл, в момента, в който тръгна, викам, тя знае, че уния идват сега, лошите, нали, супер упростено да го кажем, като отива сама през нощите без така грам капка сила да има, нали. Не знам дали са мислили, че тя трябва да тръгне, за да могат мърдралите да я нападнат, за да може Лан да дойде да се опита да я спаси и да не успее да я спаси, нали? И за това са направили този конфликт, нали, да стане. Но наистина нямаше много смисъл. Да, добре.
Значи си горе-долу много подобно мене, като моето други забележки. Аз имам въпрос. Това не знам дали е отрицателно нещо, но таймлайна. 1 година след Белтайн. Там Белтин. Откъде? Как? Кога? Да. Нали, малко не ми стана ясно защо е минало толкова много време. Това означава, че нали, Мат казва, че е бил в кулата от 6 месеца, Егвин и Нинив от 5. Това означава, че Перин и Лоял и шиенарците гонят Падан Фейн от 6 месеца. Не знам, малко ми изглеждаше преувеличено. Това едното. Другото означава, че ако тяхната 1 година е 12 месеца, както истинската, това значи, че първи сезон е отнел 6 месеца, което на мен не ми се връзва много. Не знам. Ами първи сезон, първо, че имаше някакъв скок там между пътуването на Морен с Лугаин, докато стигна до Тарвалон, имаше някакъв скок, сега не помня дали беше 2-3 или нещо е такова, ми се върти в главата. 1 месец пишеше. Един ли беше? Добре, да е било. Значи, ако това е бил 1 месец, а преди това са минали няколко седмици, да кажем, че това са 2 месеца, там в кулата и в Шиенар нещата още, да знам, някакви дни да са били. Това са грубо 3, да ги кажем. Айде, грубо 3. Нещо, само това не ми се върза, нали, от целия епизод. Викам, как 1 година? Вие добре ли сте? Да. Но както и да е. Не съм обърнал внимание, честно казано, защото знам, че имаше някакви, нали, скокове във времето, но да, малко повече като ли е минало време. Особено гоненето на Падан Фейн. В смисъл, в книгата също има един скок, нали, когато Ранд влиза в там другия свят и след това мисля, че са минали 6 месеца или нещо такова беше. Да. Може би нещо такова се опитва да направят, не знам. Аз в първия момент си помислих, че времевата линия на Перин и шиенарците е различна от тази на Егвин и Нинив в кулата. Нали, т.е. Перин е по-рано. Нали, той пише им писмо. Това е в първия епизод, нали? И те го получават на Белтин. Тоест някакво време трябва да е минало. Тоест тяхната времева линия е малко по-рана, за да може, нали, там в следващите епизоди те са хванати от сянчанците, нали? Отиват в Фалме. И след това някакси всички се засичат. То въпросът е друг, нали? В книгата това с Фейн се случва там след някакво време, доколкото си спомням. Нали? Те отиваха там, те го бяха хванали в някаква килия, след това, нали, се случиха там събитията нали, при окото на света и след това на началото на втора книга ги дават там след няколко месеца, където те са в Шиенар. И чак тогава се случва това с Фейн и той избягва и те тръгват веднага, нали, заради Мат и Камат. Обаче в случая не знам, при условие, че в края на предния сезон се случват събитията и открадват, нали, рога, би трябвало веднага да са тръгнали след тях. Тъй, че да, доста време това да ходиш да преследваш Фейн, ми се струва. Нещо не е доизмислено, със сигурност, да. Да, само това ми направи голямо впечатление. Другото нещо, и това ще е мотив, нали, в моите ревюта, е Лиандрин. Сега, това, което, нали, повечето хора харесват, е, че са дали малко повече дълбочина на този герой и че актрисата играе много добре. Което, да, хубаво, нали? Но на мен ми се разваля представата за Лиандрин от това как актрисата я играе и мога да кажа защо. Забелязах на няколко места, когато Лиандрин говори с други Aes Sedai. Това и в първи сезон също се появява. Е малко по-така
нали, казва нещо така на себе си, всички да го чуят, разбира се, но си го казва малко по-така и се прави, нали, че не знам дали някой друг го е забелязал, прави се, че нищо не е казала и така е, нали. Защо играе по този начин? Не мога да разбера. Тя за мен си е абсолютна интригантка, не знам. Да, това е, нали, което аз си го обяснявам, е, че нейната манипулация е такава, нали. И може би оттам идва, но просто в този момент ми разваля малко представата за Лиандрин, така като играе, като Mean Girl малко, нали. Абе, тя да ти кажа, и в книгата си е Mean Girl, дори преди да се разбере каква е наистина. Тя доста... Точно, ама е Mean Girl към новачките, нали, примерно. Не към другите сестри малко се държи по-така, нали, на едно ниво, докато с Нинив, примерно, не би се държала приятелски и... Не знам. Това е моето мнение. Аз сетих за още нещо, което... това ми е още от първи сезон. Начинът, по който се държат Aes Sedai. В смисъл, прекалено са емоционални. Прекалено. В смисъл, от цялата книга, нали, и от всички неща, които прочиташ зад кадър, какво си мислят и как се държат в същото време, нали, се предполага, че те трябва да са много така обрани, много контролирани, нали, за пред околните. Пък вече вътрешно какво изпитва, това е съвсем друг въпрос. Докато тук предполагам, че защото все пак е сериал и трябва да се покажат тия неща по някакъв начин. Но да, все пак малко ми. И доста пикантни моменти имаше в този първи епизод. Между другото, там с Алана особено. От отрицателните ти точки ли е? Или... Не знам, честно казано. В смисъл, беше така едно намигване, особено като я завари там в стаята с стражниците в леглото, беше доста грубичко. Да знам. Тя нали, затова вече чука предварително, защото беше доста скандализирана на това, което тя. Или после като отида да я пита за... Там уж за преливането, пък Алана взе други неща да й говори. Да, това ми беше странна сцена, тъй като, нали, ние в нашия контекст, като гледаме сериала, нали, разбираме Егвин какво има предвид. Обаче Алана не я разбира и си мисли, нали, там за тройката, че правят. И си викам, добре, има някаква цел за това, нали, тя да го каже. Най-вероятно е за бъдещето на Ранд. Предполагам заради това, нали, за да може да е... Да, това е нормално в някои култури или за някои хора, или не знам какво. Да, и аз чух такива коментари, между другото, специално за тази сцена. И има една много кратка така част от сцената, която супер много ме скефи, как, нали, Алана се беше излегнала така, точно като някаква римлянка в покоите. И тя само така лекичко приседна и гледа как е седнала, тя е копира, нали? Беше супер забавна тази сцена. Да. Не знам, за момента това е, което така отрицателно сещам, така че освен ако искаш да продължим с положителните неща, които ми харесаха на мен. Ако имаш и някакви неутрални, нали, сега може да са. Така, значи... Харесаха ми диалозите, честно казано. Така ги бяха направили, че нали, много неща се научава от тях, но така не са ти in the face, както казват. Добре беше направено това. Много ми хареса музиката също така. Аз все пак, нали, съм ценител на добрата музика и забелязах музиката, въпреки че някои хора казаха, че въобще не се е забелязали, но мен много ми хареса музиката. Много ми хареса емоционалния момент с Белтин, как, нали, всички запалиха фенерите и ги дадаха къде са, нали. Другото, което много ми хареса, беше играта на Мат. Нали, той тук се появи съвсем за малко, но това момче за мен е повече Мат, отколкото Барни Харис. Признавам си, аз много бях притеснена, страшно притеснена дали ще ми хареса, защото все пак това ми е любимия мъжки персонаж от книгите. Обаче просто го... Така както казвах,
Мат изкърти мивките. Просто за мен това е Мат от книгите, които аз супер много харесвам. Така, другото, което е Лиандрин също. В смисъл, за мен играта на Лиандрин е много добра. В смисъл, тази актриса, въпреки че как да кажа, тя просто самото излъчва е много ужасно. Сега, грозна не мога да кажа, че е много грозна, не мога да кажа, че е хубав в никакъв случай, но много такова на отблъскващо излъчване има, което е най-забавното, защото аз съм я гледала, нали, на интервюта и тя е някаква супер така миловидна изглежда. И съм я фащала, между другото, в някакъв друг сериал я бях гледала преди. Но добър избор е. Мисъл, още от първи сезон не харесвам как играе. Много е интересно как са развили нейната линия всъщност в сериала. Той няма нищо общо с това от книгата. В смисъл, има някакви малки така части, но като цяло тя за мен е събирателен образ на разни други персонажи. И ще ми е интересно да видя как ще се развие, нали, нещата за нея по-нататък. Така, друго по-важно. Чакай да видя. Бел Домон беше готин. Като вадех кадри оня ден и така, как се появи на прага и с тази шапка с перцето, беше много як. И как го извъртя обаче Муарен, много ми хареса. Той беше толкова милия. Толкова беше разочарован, че не успял, нали, да получи парите, които очакваше. Ти, твоето впечатление? Сега, това, което ми хареса, то много неща ми харесаха, но като цяло изгледа на сериала много ми харесва, много повече ми харесва. Как е сниман, нали, самите сцени някакси са ми по-хубави. Не знам как да го обясня, защото аз не разбирам, нали. Имаше много красив кадър на колата. Не знам, това така ми направи впечатление. Викам, колко добре. Мисля, как им върви така по края на коридора, нали, колата я дават отстрани. Уникално беше. Не знам, някои хора, що пише, че изглеждали картонен и не знам какви, сетовете ми изглеждаха супер яки, нямам представа. Аз лично не ги възприемам така. Да, не знам дали, нали, някой е виждал нещо по-хубаво и може би така го сравнява с някой друг сериал, но на мен много ми харесва колата като цяло. Хареса ми Егвин, много ми харесва. Не знам, просто и актрисата много добре ми играе. И като герой е така, доста се доближава според мен. Определено. В смисъл, Егвин определено не ми е от любимите герои в книгата, но така е написана и така играе, че просто все едно е герой от книгата. Наистина, всякакви такива дребни неща. Начинът, по който погледна, примерно, дрехите на Мирлин в нейния кабинет, нали, така, с някакъв купнеж буквално. Да. Начинът, по който погледна, примерно, Нинив, когато й казаха, че тя е 10 пъти по-силна от нея, нали, тая лека така завист, която тя изпитва. Там, дето, както казах, как се подпря, нали, гледа да копира другите. В смисъл, толкова егвински такива сцени. Ма толкова добре са докарали, наистина, Ева. Предполагам, защото, нали, Рафето каза, че това е един от любимите персонажи, да са постарали там доста. Да, може. Но и актрисата много добре играе и това си е Гвин за мен. Нали, доста ми хареса. Първи сезон, нали, там все още нямаше много какво да се прави с нея, нали? Но това, че иска да се учи, нали, иска да няма против да е новачка, нали, да чисти, нали, за да не знам си какво да се учи там. Това, че не иска да е лесно, нали, иска да може да прелива без да си мърда ръцете и така нататък. Аз не мога, нали, защото моите ръце винаги така. И да, много ми хареса. Да, и това е когато погледна, нали, на Амирлин дрехата там, робата, не знам какво е, рокля. Много хубава сцена. На мен много ми хареса. Нали, всички фенове най-вероятно знаят какъв форшадоуинг е това, нали? О, да.
О, да. На всеки ще му направи впечатление. Много ми хареса това. То като цяло, цялата сцена, където тя обикаля из кулата, толкова много неща показаха с нея. Тя беше някаква не много дълга сцена, но толкова много неща се показаха в нея. Дори неща, които аз не бях забелязала и после бях гледала по разни ревюта. Примерно как долу тренират някакви стражници, новачките са горе по перилата, нали, по разни балкони и ги гледат там. В смисъл, да. Толкова специфично за кулата, нали. А забеляза ли от тия стражници, които тренираха? Първо, че изглеждаха по-младички, нали, момченца, и второ, че имаше някакъв май с русо-червеникава коса. Не съм обърнала внимание, да. Трябва пак да го погледна. Мисля си, че може Гавин да е бил там тогава, когато точно Егви не гледала, нали? Може и аз да си го представям, не знам. Да се надявам, че скоро ще го видим. Някои не се надяват. Някои не се надяват. Втория актьор, който направо аз вече много я обичам, е на Нинив актрисата. Просто това е Нинив за мен. Да, още от първи сезон. Така. От първи сезон. И да, може в първи сезон да не ми е била чак толкова, но в момента самата и игра направо ме убеждаваме, разбира ли? Да, абсолютно. Аз още от първи сезон микроизраженията, които имаш в разни сцени. Мисъл, те се смеят за части от секундата няколко изражения на лицето. Много е добра. И просто, не знам, аз съм гледала интервюта с актрисата, тя няма нищо общо с Нинив. Обаче толкова добре играе. Просто. Най-забавното, примерно, че сестра ми и нейният приятел, като гледаха първи сезони, хич не я харесваха. И сега се замислям, тя си една така супер опърничала, нали, много горда и така. Вероятно за това не са харесали, ама толкова добре играе. Да, съгласна. Да, то като персонаж, нали, не ти е най-любимия още в началото, нали, така горе-долу всички не я харесват още от началото. Някои я харесват, някои не я харесват, нали, но като актриса на мен много ми хареса. Това си е Нинив, нали, но не знам, много добро впечатление ми направи. Не знам други какво мислят, не съм чела все още мнения по въпроса, но Перин, актьора, нали, как изглежда в момента, много по-добре ми изглежда като Перин, отколкото в сезон 1. Не знам дали има смисъл това. Но така, може би по-добре са го направили, особено като му сложат, нали, жълтите очи, става много як. Аз за Перин е малко проблеми. Най-вече с косата. Много му е голяма косата. Мен пък ми харесва. Не знам, така повече ме отива ли, не знам. Не знам, мен повече малко по-късичка, нали? Смисъл, тя се вижда, че е кадрала, ама много му е голяма сега косата. Изглежда като афроприческите от 70-те малко. Иначе е симпатичен, нали, пича. Да. Не казвам, от тази гледна точка, просто, не знам, по-добре изглежда в момента Перин, отколкото в сезон 1 за мен, нали, лично. Има първи, че там бяха един куп драми, които, нали, се въртяха около него и те направо, аз хич не харесах начина, по който развиха персонажа в първи сезон. Тук се надявам вече, нали, покрай Вълците и Илиас да има, нали, някакви други неща да се случат. Да видим Файле като дойде какво ще стане. Това ще е забавно. Да. И аз мисля, че... Какво мислиш за новите актриси, които са там, Верин и сестра й? Сега, Верин на първото гледане още не ми изглеждаше на Верин. Не знам защо. Просто много по-нормално говори. Докато Верин, аз я представям, че говори малко по-странно. Нали? Защото казва, тя е така, изглежда отвеяна, не знам какво говори отвеяно, нали? Тоест, си я представям да говори и да се отнесе в някаква друга мисъл, нали? И изведнъж да се върне пак на тебе. Да. Докато... Да си говори на себе си един вид някакви неща. Нещо се замисляла, там. И после пак се връща на тебе. И това, което казвах, нали? Не знам си какво. А пък сега в сериала
първия епизод особено, говори му на Лан, нали, супер съсредоточено и така нататък и не знам, малко не е точно. Да, значи аз с Верин чисто визуално е перфектна. Мисъл. И по снимките, като я видях, викам, да, това е. Обаче играта е, да, някакси, може би самия факт, че се нали, събрали с другия персонаж, който е сестрата, нали, там на Аделея, смисъл, че се казваше. И те имат някаква такава динамика помежду им, нали, все пак. Тя стои в... Как беше? Ти си живееш в моята къща, нали? Такива заяждат са, нали, някакво. И може би това е причината да е малко по-различно, но ще видим сега. Като в началото, да я знам, някакси все още няма много голямо усещане за нея като персонаж. Иначе визуално е супер. Нали? И на мен ми харесва, да. Тия големи очи, нали, като на... Какво беше? Някъде мая бяха описвали, че е едно птица, дебнеща червя и някакви такива работи. Като сова. Сова. Тя виж, че и косата е някаква така. Не, между другото, косата, нали, дори дрехата е много айеседайска. Някак си всички други дрехи, които съм виждала на айеседайките, нали, по другите сцени, не ми казваха, че, не знам, не ги приемах толкова. Това е, нали. Докато при нея е много добре, не знам. Мен не ми хареса само Аделеяс, нали, че е по-такава нали, гледа Лан жадно. Това беше доста забавна сценка, да. Само направо точеше лиги там. И погледнах, нали, в уикито да видя Аделеяс, кафявата ли беше или зелената, сега не се сещам, нали, на първо четене. И беше кафявата, нали, и викам, тя да е толкова жадна. Като имаш прави, че Верин е кафявата, пък може би случва да се направи тя да е зелената, нали? Не, Аделея се кафявата сестра, пък Вандин е... Да, имам предвид, че понеже в сериала, нали, са направили така, че Верин е кафявата сестра, може би тя играе ролята на зелената един вид. Не знам, малко се е попроменили така да има забавно, да, сигурно. Готина беше. Така, първо в сцената с Dark Friends, как се казваше? Dark Friends Social, както го наричат на английски, да. Сега, чакай, съм много мисля така. Само да вметна преди да си почнала. Днеска попаднах на някакъв твит, че в X-Ray, който е на Amazon, когато посочиш някоя сцена, ти показва къде се намира на картата и обяснява, че тази сцена била в Телариан Риот и аз бях what? Да, бях много изненадана. Това трябва да го проверя. Не съм го видяла още, но някакви хора пробваха и на тях не им излизаше нищо, пък някой го беше намерил това. Да. Доста изненадващо беше. Момиченцето тогава как е там? Не знам. Или майка и я е взела себе си? Не знам как ще да е. Това, което обаче ми направи впечатление, че Ишамаел казва, че къде е този, който е бил и ще бъде, но все още не е преродения дракон. Моля. Защо? Как? Може би си има предвид, че не си е развил потенциала напълно в такъв смисъл, защото той е, нали, в началото все пак. Не знам, малко странно изказване, особено като се има предвид от кога беше от епизод 8 в сцената с Лустерин, когато тя го нарече преродения дракон. И не знам, някаква много шантово го представят цялото това. Хем го наричат дракона, хем го наричат природения дракон, хем Рант не е все още природения дракон. Може ли малко консистенция тук, защото малко ми е шантово това поне. Да. Не знам, тези епизоди нямаха интрота. Първия епизод на сезон 1 също нямаше интро, но сега мисля, че и втория и третия също нямаха. Може би ще го махнат като цяло. Аз мисля, че нарочно са го махнали, за да имат повече време за сцените. Да, и аз това си помислих, че може да е причината. И като стана дума за Dark Friends Social, тук съм си написала...
беше? Кой според теб е шенареца на срещата? Той в книгите, това е въпроса, нали? Да, само че в книгите може би е бил Инктар. Обаче при условие, че Инктар се пътува с Перин. Ама ако пък е било в света на сънищата, хаде. Тук, нали, много така... Пак може да е той. Да, сигурно. много загадъчно взе да става. Нещо друго имаш ли от там? Това, което съм си записала, че в този епизод са ми харесали ефектите. Пейсинга е много по-добър от миналия сезон, със сигурност. Особено във втория епизод. Той ми е така най-ми хареса от трите. Просто нямам това усещане за накъсаност, да поскачам от ляво надясно къде какво се случва. Някакси много плавно се случваха нещата. И най-интересното е, че ми направи впечатление как по-нататък дори сцените от Рант винаги отиваха при Егвин. Да, това ми стори интересно, направи ми впечатление. Костюмите са доста по-добри, да, това го казах. Какво друго? Темата за загубата и самотата, нали? Това беше темата на епизода. Мисля, че добре представих тази тема. Никога не съм си мислил, че епизодите трябва да са по някаква тема. Нали? Те все пак имат някакво заглавие, но при условие, че той се казваше, как беше? A Taste of Solitude, мисля, че беше името на английски. Мисля, че доста добре са представили точно тая тема в този епизод. Това, което мъжа ми предположи, когато гледахме първия сезон, нали, те му обясняваха на Лан какво става, когато една жена и бъде прекъсната връзката с силата, нали? И мъжа ми вика, искат нещо някаква препратка да направят, нали, че все едно е такова изнасилване, нали? Или, т.е. все едно така преминава през тази травма, както ако някаква жена в истинския живот е изнасилена или нещо такова. Не знам дали това се опитват да направят, защото е доста... Не знам. Не мога да кажа, че е същото, нали? Защото ние не знаем какво е да си откъснат от единствената сила. Но много, не знам, много така го представиха, нали? С такова вметване. Щом на него му е направило такова впечатление, а той не е чел, нали, книгите. Много така сериозно се отнасят към тая тема. Да, аз мисля, че тая тема още в първия сезон я вкараха, защото вероятно ще има нещо по-нататък. И имам някакви подозрения, но сега ще си ги задържа за себе си. Но да. Опенинга, смисъл там Морен с кофите с вода. Много емоционално беше, много трагично изглеждаше наистина. Ти си представи тази жена, дето първо тя е родена в някакво семейство, дето се казва кралско, след това отива в тая кола и става седа и изтърпява някакви невероятни лишения, дали, за да стигне до това, което е. И следващия момент всичко загубва и трябва да си носи кофите, разбираш, и с вода, за да може да се изкъпе. Това е голям удар, според мен, голям удар. Това е все едно, някоя кралица във Франция да я пратиш да стане селянка. Същата работа. Тя направо ще... Да. И на мен ми хареса тази сцена с Морейн. Нали, показват от... това също, между другото, си го написах като нотка, нали, че е Розамунд Пайк. Много добре изиграе тази сцена. Просто... Абсолютно. Накараме да повярвам колко страда, нали, Морейн. Да. Нали, за мен не ми е любимия каст, честно казано тя, ама все пак актрисата е една от най-добрите в момента, дето се казва. Така че не е случайно. Сега, това с Морейн, че приема някакви хора, нали, които така, някакво
някакъв поток от, нали, от визитърс идват при нея с някакви новини и така нататък. Според мен е препратка към началото на природения дракон, нали, когато те идват там в планините. И когато Домон и казва, че този Коендиар, който е намерил, е счупен някакъв часовник, такъв слънчев часовник, нали, май беше, нещо такова, че в Кайриен се е счупил и оттам е това парче Коендиар, което предположих това да не би да е нещо като да има връзка с окото на света и когато окото на света е счупено, тогава и това в Кайриен също да е счупено, нали, по същото време. Той тогава да го е намерил. Не. Значи, според мен това, което той донесе, беше парче от място, където Ланфеар е освободена. И тъй като нали, поемата ставаше, според мен това е поемата за Ланфеар, което във втора книга откриват написана на стената над затвора на Фейн за щерката на нощта. Тъмното пророчество ли? Да. Аз това си мислех. Аз мисля, че това също е това, със сигурност. И при условие, че знам, че Ланфеар ще освободят, защото сме виждали сцената вече 10 пъти сигурно в трейлера. Само чакаме да видим кога ще го покажат, нали? Да, защото пише, че пък е... каза Домон, че е написано на там древния език. Да. И това е различното, нали, от... Да. Не на тролоците, нали? Да. Както беше в книгата. И какво друго? И това, което ми направи впечатление за Домон, нали, е неговия герой, е, че е достатъчно умен, за да се изплаши, нали, когато Моарейн му казва, че трябва да тръгне. Трябва да тръгне веднага, нали, да тръгне на изток или на запад и най-вероятно това ще го впрати сега в Ауме, нали, най-вероятно той ще отиде там, според мен. Ми е интересно как тя го изигра, нали, за да не му даде никакви пари почти, пък накрая му даде един куп пари само за да се махне, нали, да избяга. Което беше доста интересно. Смисъл, буквално пазарлъка беше за самия пазарлък, за кефа, нали, да спечелиш играта. Не е, защото не иска да даде парите толкова. Или това, или за да му отнеме вниманието това, кое е важно за нея. Нали, тоест, той си е помислил, че за нея Коендиара е важен, а пък беше важно за нея тази поема, нали, накрая. Харесаха ми на Перин как вижда там, предполагам, че така си комуникира с вълците в момента. Нали, първо се чува вълчи някакъв лай, след това му стават жълти очите и след това вижда сцената, нали, най-вероятно от изпратени някакви кадри от вълците. Така си го обяснявам аз за сега, ще видим в последствие какво ще кажат. Дали е по този начин? Тук видях доста противоречиви мнения, между другото, за тази сцена. Нали, по принцип, вълците му изпращат разни видения, доколкото си спомням в книгата, така е представена. Нали? Звуци, миризми и видения, нещо, което те са видяли. Сега въпросът е дали те наистина са видели тази сцена, нали? Т.е. да са присъствали там, или това е начинът, по който визуализират миризмата, не знам. Защото то пък чисто визуално няма как да видим каква е миризмата, нали? Другото, което е, че те нали, представиха Илиас като някакъв снифър, т.е. такъв, който успял да помирише някъде нещо лошо, като е случило, нали, някаква жестокост, да разбере какво е станало. И по някакъв начин се опитва да обяснят така и това, което Перин вижда, може би. Защото в книгата, нали, той по този начин завуалирано казва, че един вид е като него, нали, като снифъра, т.е. там е, нали, друг герой, но няма значение в случая, нали. Имаше хора, които не им харесат, че така е направено. Само че аз не знам как би могло да бъде направено по друг начин. Може би Перин да чува някакви гласове, нали, в ума си, как да го направят това. Не знам. Не знам, чисто визуално много ясно беше някакъв Падан Фейн, някакво момиче там се опитва да го уби, нали. В смисъл беше толкова
ясно какво е станало, че избил хората. Също това в първия епизод беше с пътуващия народ, нали, когато Падан Фейн ги е там избил. Казаха накрая на тази сцена, че Елайас го казва това, че само едно момиче е избягало. Да. И се чуда, понеже, нали, Падан Фейн беше в The Dark Friend Social, още в началото го виждаме, нали, с малкото момиченце. Дали това е малкото момиченце, което е избягало? Защото той, нали, я вижда и се усмихва или нещо такова. Си помислих дали има нещо общо. Мен много ми заприлича момиченцето на това от срещата. Обаче пък не може да намеря връзката. Но ако това наистина е било по този начин, знам ли? Нямам идея. И другото, което забелязах за Елайас е, че той не мига. И само очите постоянно жълти. Постоянно са отворени и е така жълти, нали, да. Да, един вид е изпаднал в някакъв... Да, това беше другото интересно, че когато са в тази сцена, само двамата да се движат, другите са като замръзнали във времето. Да. И третото, което аз не бях забелязала, обаче сега го гледах някъде преди малко, че всъщност сцената с мухите от тази сцената с фликър, ако се сещаш. Да, на мен ми направи впечатление, че са я включили изобщо тази сцена, защото... Да. Да. Предполагам, че няма как да направят цялото село, нали? Така че поне нещо малко са включили. Така си мисля, да не знам. Инктар ми е още малко неясен. Което е странно, между другото. Аз този актьор съм го гледала вече на няколко места и супер добре играе по принцип. Но тук някакси, да знам, малко ми е... Как да кажа? Безинтересен, може би. Не знам. Той в книгите не беше нещо, кой знае какво. За мен да е. Аз не ми направи някакво огромно впечатление, само че е някакъв супер... Трябва да направим, трябва да го хванем и трябва да намерим... Да. Как се казваш? Рога. Рог, да. Единствено там една реплика, където е вметна, че ние не знаем причините, поради които Падан Фейн ги прави тия неща. Да. Не знам дали са усетили хората, които не са чели книгите. Не, веднага сме се усетили за какво става дума. Да, много неприятна сцена, честно казвам. Това е... Да, защото Перин обясняваше там за жена му, как тя му се усмихвала, махала му, нали, на всеки празник и такова и някакво си помисляш, нали, този човек какъв изрод е всъщност през цялото време, какъв е бил. Да. Като цяло, ако трябва да даваш оценка от 1 до 10, каква оценка би дала на този епизод? Епизод 1... Според мен, значи като пейсинг също беше много добър. На мен ми хареса, имаше си така continuity много добро. Неща да не са ми харесали много... Няма много неща, които не са ми харесали, така че е много лесно 8,5 от 10. И аз съм някъде на там клоня, честно казано. Абсолютно. Като случам глупостта с Муарен там, дето ходи да се би сама. Да. Това да, и как се държи с Лан, нали, че като прислуга малко и да. Да, и той го върна, нали. Яш си сама. Какво беше? Донеси си храната. Аз между другото, да, гледахме го този епизод, тя каза, нали, аз ще вечерям тук, нали. И аз викам, и вечери къде си искаш? И после Илан го казва, вечери къде си искаш. Да. Добре, това е... Аз мисля, че това е добре, че имаме така толкова положителни впечатления. Сега естествено, много хора, които си искат, нали, стриктна адаптация, няма са доволни, съгласна съм, но в крайна сметка пък това е много голям материал. Трябва по някакъв начин да се компенсира. Няма как. Мисля, че е време да дадем думата все пак и на Light One, който ще направи специално включване. Здравейте от мен, Light One, с мнението ми за първия епизод от втория сезон.
първата изненада е на лице. Няма и откриващата музика на сериала, един от малкото елементи, за които може да се похвали първият сезон и който създаде отчетливо впечатление у зрителя. Откриващата сцена ни е партито на мраколюбците, добра работа с камерата да скрият самоличността на присъстващите и да оставят следи, по които да гадаем кои са тези лица. Но въпросът ми е какво прави Шамаел, седнал на една маса с останалите мраколюбци, сякаш му са равни. И Шамаел никога не е читал мраколюбците за нещо повече от гниди и има уважение само към останалите избрани и към Ранд. Вкарват човечност в баш злодея с опита да задават въпроса кой е чудовището? Да, точно ще си зададем въпроса сянката ли е чудовището или светлината? Както де, получаваме опитомени тролоци. Те горките са унеправдани, вече и чудовища не са чудовища в сериала, иначе самият тролок се изглеждаше добре направен. За да ни покажат кой е главният герой в сериала, първата сцена е за Моарейн. За нея най-се интересуваме всички. Лан и Моарейн не приемат добре промяната и това тества 20 годишната им крепка дружба. Лан, вместо да бъде опора на Моарейн в този труден момент, ще го играе съпруг, който жена му го юрка без видена причина и той нормално се изнервя. Кога успяха да създадат впечатлението, че двамата са сплотени партньори, че сега да ни пука за драмата им. Моарейн след 20 години продължава да третира Лан като предмет в стаята. Сцените в Бялата кула тук са забележително подобрение. Показаха как минава деня на една новачка, показаха как ги обучават в силата, ефектите на единствената сила са подобрени, тук са се постарали. Опитът обаче за забавна сцена между Алана и Егвин беше много зле, по мое мнение. Изобщо не им се получава да напишат нормална забавна реплика или сцена. Разбрахме също така, че са изминали 5 месеца, тъй като отново е Белтин. Това ни подсказва, че в първи сезон пътешествието от две реки до Фаодара е за около 7 месеца. Нямам толкова проблем с времевия скок, стига да скачаха на правилното място за отправна точка, което не ми се струва да е така. Да похваля все пак, че очите на Илиас и Перин като ефект добре изглеждат. Опасявах се, че ще са по-зле. Първоначално мислих, че сцената представя свръх обонянието на Перин, а то се окаже, че са го направили като видения. Това е окей, трябва да го има някак показано на зрителя. Имаме също така сборен образ на Илиас и Хюрин, което напълно очаквано решение в една адаптация да събира двама герои в един. Това, което е напълно неочаквано, че Лоял е жив и оцелял от камата на Шадър Логот. Как става това? Не питайте. Все пак Инктар и Юно са добре предадени образи и ми харесват. Виждаме как Нинив се бие с меча, за да стане стражник. Дано сценаристите ни оберат за сцената на Мат и боя ми после. Аз считам за добра идея да държат Ранд на страна първи епизод за драмата, но че нали всички го мислят за мъртъв и той им беше движеща мотивация през епизода. Добра първа сцена между Шириам и Аес Седай, как вкараха информацията за ставащото по света. Тази сцена добре показва динамиката на Аес Седай и постави в движение сюжета за обучението на Нив. Също добре се получи малкия разговор между Лиандрин и Нив и това да ни покаже още трикове на силата. Относно Мат Калтон, тук почти нямаше материал и явно се чудят какво да го правят, за което и няма какво толкова да кажа в този епизод. Кулминацията на епизода бе как Моарейн убива Мардраал. На нея наистина ни трябват някакви си там ревливи страшници. Ефектите как Мардраалът се придвижва в сенките бяха добри, само толкова. Картината на тази сцена е пълна тъмница, този негледаем начин за заснемане на нощни сцени
продължава. Трябва ли да задаваме въпросът как Лан последва Моарейн? Сега, той знае следата й. Тук направо ще спомена и репликата от следващия епизод, защото просто няма логика в това, което виждаме и това, което твърди Лан в последствие. Лан няма защо да се извинява на Моарейн, че не е усетил мърдралите, защото те са на дистанция извън къщата. Тази реплика има смисъл само ако бяха в къщата героите, за което и сценаристите постлаха с репликата Моарейн да бъде сама в стаята. Тук бях готов да им дам палец нагоре с обяснението защо Лан не пази Моарейн. Но няма такова нещо. Лан не е виновен, че Моарейн хукна самичка без защита. Как Лан се счита за виновен за нещо, което той изначално не може да направи. Накрая оставих бележка за Белдомон, който беше най-доброто нещо в епизода за мен, тъй като този персонаж в сериала е буквално изваден от книгите. Намерили са правилният актьор с правилния фасон, правилния костюм, приблизително правилната брада, перфектният илиански акцент. Значи, можело да го направят, ако поискат. Което поражда въпросът. А защо за другите не можеше и продължава да не може? Продължава да ни се обяснява как сме глупаци, да искаме персонажите да са като в книгите, а сериалът най-нехайно ни показва, че те го могат, ама не искат. Общо взето, бавен епизод, който да постави фигурите обратно на дъската, има какво да се похвали и определено има подобрения по някои параграфи. Това няма как да се кривим, епизодът изглежда сякаш като подобрение спрямо първия сезон. Има ли надежда за този сериал? Предстои да разберем. Това е от нас за първи епизод. Очаквайте ни скоро и с разбора на втори. И, както се казва, нека светлината да ви освети. Чао от нас!